Семейно събиране. Трябва да обсъдим нещо много важно. Вчера беше много яка вече. Аз също съм на почивка. На остров Пукет ние живеем. На острова, на хубаво. Но тук сме банкал на почивка. Имам предложение за теб. Предложение за 1 милион лева. Аперол шприц за закуска. Ние сме толкова хелти и здравословни на остров Пукет. Според мен би било страхотно. Да, ма аперол не върви с хелти брекфаст. Що? Точно баланс. Не може да си прекалено здрава. А после как ще тренирам? Ще изтрезнем до обяд. Това като в Италия, беше толкова прекрасно. Да, беше много. Едва ме, нали, така не иска. Здравейте, легенди, здравейте и добре дошли. Поръчахме си мохито, защото няма аперол шприц и това е възможно най-гадното мохито, което някога съм пил през живота. Не, че няма да го изпием. Не, че няма да го изпием. Тук има супер много сироп, супер малко алкохол и липса на разредител. То направо ми течат сълзи. Ти ще ли го разредим с вода? Да, това е гениална идея. Колко е сладко, че трябва да си го разреждаме с вода. А, искам само да ви кажа, че това нещо, тези две мохита са се правили колко време? 20 минути. Поне, ако не повече. Много тъпо място избрах. Успях да изгледам всички сторията на всички хора на света. Аз мислех, че нямам никакъв махмур от вчера. И че всичко е наред и изведнъж не знам какво стана, качи се в таксито и Емчо ще повърна. Аз имам чувство, че ще повърна. Много ми стана зле, искам да заспя, не мога да гледам надолу. Ужас! Това да пиеш и да си над 25, буквално на следващия ден си леш. Аз смятам, че на каквато възраст и да си да пиеш толкова много. Абонирайте се канала, ако имате голяма пишка. В момента сме в магазин за костюми, защото сега ще посетиме първото нещо за деня, което е храмът Латарун. Той е строен през 17 век и е един от най-отличаващите храмове. Това е каталога, който ни дароха за обличане. Аз не съм сигурен дали могат да намерят костюм за мен, защото както се вижда, аз съм най-високият човек, не само от стаята. Тук е средната височина, мъж е 1,65. Аз съм 1,88, 1,90 с обувки. И ако ми намерят костюм, ще бъда много впечатлен. Лиза си избра този костюм и сега според нейния костюм ще ми изберат костюми на мен. Нямам търпение да се видим в костюми, това ще бъде много забавно. Легенди, гледайте за какво става въпрос. Дрипстър. Много добре. Сега ще ме го оправят. А, аз мисля, че трябва да съм малко по-разпочан, за да съм готов, но явно не. Сега ще ми сложат нещо на кръста. Thank you, thank you. You're so beautiful. Хапунка. Вижте, тук ако имате ниско самочувствие като мъж, просто не сте били в Тайланд. Ако сте бял мъж в Тайланд, всички ви обожават, гарантирам. Особено ако сте малко по-висок и бърдат. Не поставяме ми сега колко сте мъжествени. Сега да не поставям също дума, защото ще забезе за какво говоря. Гледайте, колко готин. Thank you. Where can I put this? Нямаме джобове, легенди. Аз не мога повярвам, че намерих нещо като за мен. Аз нямам да пред да видя Лиза как изглежда с нейната дрехи. Според мен ще бъде много красива и много интересна. Сега ще ни слагат и аксесуари и гримове. О, ето малко highstyle.bg за кръста, легенди. Yes. На готей корема, готей, калорекс. Беби, нямам търпение да те видя. Sorry. Окей. Окей? Окей, хай стай. Ей, красавице. Много спасибо. Гледайте се, готири. Човек, аз не мога. Според мен краля и кралицата трябва да се пенсионират. А нас да ни депортират, тъй като публикуваме това видео. Кралят и кралицата. Гледайте се, готини. Гледайте, нали, за дрешката, освен че отпред и отзад, сложиха и на метало. Гледайте какви дрипи. Дрип, дрип. Това е iStyle.bg, но Тайланд. Сега ще слагат, ще гримират, коса ще правят. И това всичко е за 200 бати, само това ще кажа. По-малко от колко? 8 евро? Много як. Но. Искам да видите, този човек е с дълга коса и самата му коса се е сложили вътре в коронка. Това е много яко и интересно. Много са интересни хората, легенди. Аз съм много въодушевен. Искам да покажеш новата ти чанта. А, новата ти чантичка. Това е скандално. И обувки ще й дадат. Айде. Те са чехли. С прозрачно токче. Легенди, вижте. Дадоха ни чадър.
чантичка. И чантичка. Сега сме тотално обдейнати, така както трябва да бъдем. Но, сега трябва да купим и билети. Толкова яко преживяваме. Това е толкова яко преживяваме. Много, много готик. Сега дори не мога да ни върнем за... А добре, нали не мога да се скупите на мене? Какво е това? Така сте облякли. Не може с открито рамо. А, да. Само едно рамо не може. А, не, не. Двете не може, ако е само едно може. Латарун е построен през 17 век и е посветен на богът Хинду Брахма. Това, което отличава този храм от останалите, е високата му централна кула, която е до 70 метра и заедно с архитектурата, която е изцяло направена на ръка, се отличава като един от най-сложно построените храмове, който е огромен. Виждате, предполагам, от кадрите на екрана. Това е втори път, който го посещавам, но за първи път се интересувам малко повече за него и за първи път съм е така, като крал с моята кралица. Но това, което е най-специално за храма е, че все още се използва дори за традиционни будитски ритуали и е активен храм. Поне така прочетох в интернет, може и да са пълни глупости, но обвинявам Google за това, за тази информация. Легенди, искам да видите пичът колко се старае за нашите снимки на това огромно страхотно място. Пича дава всичко от себе си, направо ние може би най-яките снимки в света. Стои и обяснява нагоре главата, настрани. Промени малко позите, бейби. Да, окей. Уникално. От тук изглежда много яко. Легенди, аз съм изключително впечатлен от желанието на този мъж да ни направи яки снимки. Ще пратя на Янис да сложи някъде на екрана, за да видите за какво става дума. Аз съм вау. Аз си мислих, че отгоре-отгоре той просто ще отбие на умъра, ще ни снима, ще ни вземе парите. Въпреки че аз винаги съм повтарял, че в Тайланд са много роботолюбиви и се кефят, направят престоя на туристите все по-хубав, за да може те да разкажат и за да може повече хора да дойдат в Тайланд. Не само ни наснима на огромния храм, сега отиваме и вътре в друг храм, за да ни наснима, а ние дори това не знаехме, че участва вътре в сцената, но ни е направил сигурно вече 100 снимки и то все яки. И не само... Много се раздавам. Много се раздава. Лежи по земята, седи, лежи. Направо съм... И той ще получи бакшиш. Вече дарохме бакшиш за костюмите, защото жените бяха много милички. Аз съм обяснявал на YouTube, в YouTube видеа, че винаги когато аз снимам, знам, че ще правя пари от тези видеа. Винаги когато някой част в YouTube гледам да дам бакшиш, било то в такси, на бар, сега с костюмите. Винаги гледам да се отблагодаря на хората за участието в моите клипове, защото те винаги го правят с голяма любов и желание. Страхотно е. Точно като бижутата на iStyle.bg. Те са страхотни. Издържат, имат доживотна гаранция, имат уникална нова колекция. iStyle.bg, доставка до един ден в цяла България. Доживотна гаранция, бижутата не променят цвета си, но оттават една по кожата и завършат всяка една визия. Напарите преди новата колекция вече да е свършила. Промокод DIN10 ви спестява 10% от цената на всичко. Много ти отива да си крал. Значи аз съм кралът на легендите и ние сме най-голямото кралство. Общество от едни шибани легенди, само това ще ви кажа. Ей, той каза тя да ме снима, той снима ме, той снима нас. Не съм сигурен как работи това, не съм сигурен каква неговата идея. Идвам за първи път, никога не съм виждал тези места и съм само да видите колко комплексно изглежда това. Това е камък. Не знам, нямам идея как е направено. Някой, ако има идея, бих се радвал да сподели долу в коментарите. Да видите колко много се старае просто. Той просто знае какво да направи, така че явно туристите да изглеждат много добре. Уникално. Обожаваме работата на фотографите. Искам ви кажа, легенди, няма чакъра, няма нищо директно. С картата, с адаптера ни го дава. Той знае как да се занима. Е, директно прочете картата и излезе ново меню. 321 снимки, окей. Select all. 320 снимки. 3 минути. 3 минути. Уникално. Окей. Аз съм ултра впечатлен на легенди. Това е само първата дестинация от трите, които днес сме ви приготвили. Искам сега да ви покажа вътре. Преди малко имаше истински монаси, които се моляха тук и бяха изгонили повечето хора. И те се изнесоха, защото явно сесията ми свършила. О, вау. Аз говоря и се чува цялото ехо. Тук трябва
трябва да говорим много тихо. Това е страхотно. Легенди, аз стоя и гледам таваните на това място и то просто е една голяма история, цялото нещо. Вижте кралството, какво се случва, как има хора, които явно са роби или не само, там има някакви дяволи. Тук явно има войска на слонове. Кралството Тайланд, много интересно. Много интересно. А тук човек просто стои, рисува храмът, който бяхме, който е там. Еха! Много яко. А това са истински монаси на туризъм. Най-вероятно са от друга част на Тайланд и просто обикалят и са супер сладички. Снимат се и си туристват. Много яко. Легенди, аз съм толкова впечатлен от това цялото ми място. Изживявам го страхотно, много ми харесва. И това е защото с най-любимите човек за това. Айде сега тук, гледайте колко е готинко! Това е като каручката на остров Гили, само че е модерна версия. Да, искам само да видиш тениска. То е плейбол. Врум-врум! Чува ми кажа, че той е облечен целия в плейбой. Шапката, чантичката, тениската и панталонките май. Целия. Сега, далече от топлото и от слънцето, се преместихме на Khao San Road, който е една от най-известните улици в Бангкок, създадена през 1892 година, когато крал Рама V все още е бил на власт. И от 100 години и 130 години насам горе-долу, това е една от най-известните улици за шопинг, за храна, за разглеждане, защото има доста традиционни магазинчета и просто интересно останало е като традиция, ако искаш да се разходиш някъде да пинеш, има барове, има тату студия, има всичко, като малък център е в Сърдайбасхода. И е много готино, сега ще ви разведем, може да седнем някъде. Преди това искам да ви кажа, че всичко това, което правя в момента е възможно, защото преди време съм подсигурил моето бъдеще, започвайки да инвестирам в себе си, в знания, в акции, в крипто. Адмиралзи дават не само възможност да инвестирате в акции, в крипто, в злато, сребро, електричество. Освен че имате толкова много избор, имате и сигурност за 100 000 евро на вашия акаунт. Адмиралзи е водеща платформа за инвестиции и сега може да започнете да инвестирате в собственото си бъдеще от линка долу в описание, като се регистрирате в Адмиралзи и стегнете тяхната апликация. Освен това, в момента имаме най-голямото общество в България, което е изцяло създадено от хора, които искат да се развиват и да подсигурят собственото си бъдеще. Ако желаете да влезете в това общество в дискорда на Адмиралзи, може да влезете напълно безплатно, ако вече сте една крачка по-напред към едно по-добро бъдеще. Де факто вече да се започнете да инвестирате и да имате минимум 100 евро в портфолиото си в Адмиралзи акаунта, независимо дали е в крипто или в акции. Когато влезете в дискорда на Адмиралс, който е в колаборация с мен, вие ще се свържете с над 500 души, които вече инвестират и имат различни портфолия и имаме хора дори с над 50 000 евро портфолио, млади хора, които инвестират в собственото си бъдеще. Така ще имате достъп до контакт с тях, да обмените информация и да се свържете и да създавате приятелства с хора, които са в обкръжение, което вие искате. Линк за регистрация в Адмиралс ще ме е до описанието, както и за Дискорда. Еби, аз мисля, че е време да те правя тай боксинг чемпион. Искаш ли го? Не. За вкъщи. Такива да се разхождам вкъщи. Да, ако ги обуваш сексуалния живот, ще тире по дяволите, директ ти го гарантирам. Това е много яко заведение. Да. Много бих казал, бейби, аре ходим да пиеме по нещо, но това мохито с манго сутринта беше най-голямата грешка. Аз след това беше толкова зле, не искам да помирисам алкохол. Влога започна толкова, о, ние сме на почивка, хайде да пием. Точно един час по-късно деянката се отказа тотално и не желая да помириса алкохол след вчерашния ден.
Малко почивка. Нали сме на почивка? Ще починаме, да. Реално това ни е първото пиене от доста време насам. Добре, от преди една седмица беше от доста време насам. Да, преди една седмица бяхме на парти, но преди тази една седмица, близо май месец не сме пили. Вау. Един месец, да? Е, точно един месец, защото Лиза е на антибиотици, беше на антибиотици. И затова не пихме един месец. Да, мисля, че е напълно заслужено. Да. Намерихме си заведението, което искаме да пробваме храната и искам да ви кажа, че в Бангкок е по-ефтин в ресторант, отколкото на остров Пукет на будките за храна. Толкова е туристическо място остров Пукет. В Бангкок е почти двойно-тройно по-евтино. На Лиза и дойде храната, има някакъв много странен памук върху нея. И ще го пробваш. Аз наистина не знам какво е там. Ай, е много интересна гледка. Имплит за храната, разбира се. Мистер, айде, тестинг тест. Да, тя е памука. На вкус на пиле. Памук с вкус на пиле. Напълно. Сега ще питам какво е. Да. What is this? What is this? Не знае. Чикен. This chicken. Аз ви казах, че има вкус на пилешко, този памук е такива. Аз ви казах, има вкус на пилешко. Вау. Това е моята супа. А това е моето рис. Да, идвам да направим техни тест на моята супа. Тя е люта май. Аз казах да е спайс. Тя е със сиво. Толкова ли е вкусно? Мале. Това изглежда много вкусно. Много е вкусно. Леле! Приятен апетит! Вихнете рекордите на Гинес, намерих най-голямата мида на света. Това е огромно парче месо. Чай, аз няма да успея с това. Аз дори не знам откъде да започна. Това е огромно. Аз си пенсионирам. Тъй като изпробвам тази мида, това беше край. Търсенето на най-вкусната мида. Приключи. Това може да ми е чанта за трениране. Аз си имам чанта. Имаме раници, имаме чанти, ама такава чанта нямаме. Искаш слончетата ли? Просто ме кефи, но имаме. Имаме много слончета. Не, слончета нямаме. Лиза спори със себе си. Иска ли да купува или не иска да купува? Мале, спори, всичко е толкова красиво, всичко е толкова вкусно. Вкусно, да. Много е вкусно. А тук, на тази улица, нощно време повечето сергии се прибират и остават само баровете и ресторантите и е много живо. Предено ще върнем тук някоя вечер да правим бар хопинг, може би когато дойдем пак в Бангкок. Защото следващите ни са пак с програма. Влоговете ще са много интересни. Те вече са. Те винаги са. Но ще бъдат екстра интересни. Междувременно искам да ви попитам вас мнението ви. Изкефи ли ви храмът и цялото преживяване? Какво мислите за него? Оставете коментар, ще направя какво възможно да отговоря на всеки един, който има по-готино нещо да каже. Мале, легенди, стоножка, скорпиони, хлебарки, всичко. И ще пробваш? Не. Офертираха ни за масаж на краката. И тук в Бангкок е толкова по-ефтино, буквално двойно по-ефтино от Пукет. Yes? Окей, внимателно, бейби. Тук е тейл. Ние плащаме в Пукет 400-500 бати за масаж, тук е 200. Чао, това ще ви кажа. А, да. Ние буквално сме в на някои къщата. Според мен сега ще ни продават, бейби. И дошло няма да ни масажират. Буквално сме в на някои къщата. Има маникюр, правят масажи, правят една жена кърми вдясно. Боже мой, сега ми е неудобно да влогвам случайно да не взема да хвана някоя цица тук да ме демонетизират. Айде, за хората, които се кефят на крака, малко безплатни крака. Ай, това е толкова приятно, леген. Вие нямате идея колко е приятно. Това е толкова добро. Рестартирахме, аз поспах, но усещам как ме застига липсата на сън и нямам търпение да се прибера да направя един power nap, защото вечерта първо продължава. Имаме да ходим на две много яки места, да ви покажем. Намерихме тениски с скръмдауни принтове. Holiday. Let's summon demons. О, мога, това е толкова забавно. И това.
Имам чувство, че ме демонетизират заради тези работи. Напълно възможно. Много са яки. Естетиката на това място е страхотна. Просто е много готино. Много е чил, много... Абе, е много интересно. Има всичко, каквото просто главата ми си помисли и веднага го намира и скърпи. Да. Хем има много хора, хем ни си неспокойно и е удобно. Но я искам да видите цените, колко са по-изгодни тук. Ние плащаме на остров Пукет по 250-300 бати на едно такова, а тук са по 60 бати. За референция 35 бати е 2 лева. 35 бати е 1 евро горе-долу. Слиза се преоблякохме, сега сме фенси шменси и отиваме на много специален ресторант, който моят приятел Джордж, който живее в Банкок. Аз не съм сигурен, аз съм влогвал около него, но не съм сигурен той дали харесваше да бъде влогван или не, но ни е запазил много яко местенце с Елин, където да знае, че мога да снимам за YouTube, защото е щяло да бъде готина атмосфера и храна, която ви покажа. Много яко. Сасори Чу се казва мястото. Е така, най-обичам легенди. Да ми е готинко, светло, интересно. И ще може да правим секс. Сексът е забранен в Плоди тук-тук. Това е ресторантът, който Джордж е избрал за нас тук. Вече ни чака един печага, който не го познавам. Тази вечер ще вечерям и после ходим да пиваме някъде, ще ви покажа. Легенди, това е ресторантът Сасори, който е традиционен ресторант, който има бразилски грил и закая. И просто е много естетически изпипан. Има много вкусна храна, споведи в интернет. Един от най-вкусните ресторанти от Банкок. Значи, легенди, поправяме се. Това е бразилски грил, фюжън с японска храна и Джордж получи всичко най-хубаво тук, защото знаем YouTube и ще пробваме да правим малко тести, много яко. Първият в Банкок. Значи, легенди, имаме едамаме, имаме октопочета малки. Това са октопочета, нали така? Или калмари. Калмари? Да, все така. Някакъв шиш. Тук Джордж поръча за всички нас и познавам менюто, поръчвам. Аз катнах първото ми такова заедно с белката бедисъм. Но за нея не бъдам много яко. Бедните енчо пенурис. Оу, оу, шик! Това се разтапя. Това се разтапя. Легенди, вижте за какво става дума. Имаме много да тействаме. Направо гледам това. Тя мацката пълзи на колене, за да ни носи храната. И това го преместим ето тук. О, а това какво е сега, господин Джордж? Това са някакви много яки наденички с бекон. Проеги на наденички с бекон. Като крем беше леки. Ще не пробваме сега. Музикално е. Наденички не са крем беше. Май е много добро. Всичко се топи в устата. Чакаме да ни го сервират, за да го пробвам. Телешко с какво? Телешко с сметана анчови сос. Окей, телешко с сос и... И мента. Мента и анчови. Да, мента и анчови. Аншуа. Аншуа, а, боже! Женшуа! Легенди, вие нямате идея колко е вкусно това. Аз не знам как да го кажа. Представете си, че вкусвате току-що нарязана крава. Е, телешко. Сода, окей, теле. Това ще идва за тебе. Ууу, yes. И току-що е отишло на барбекюто, сготвили са го и сте го донесли. Ей, за какво станува? Колко е джуси. Мале. Уникално. Бирата, заледено, така ти го носят. Виж колко е яко. Мистър Джордж, сега това е пилешко. С трюфел. С трюфел. И бекон. И бекон. Пилешко, трюфел, бекон. Много е топо. И коса на бекона и на пилешкото, ама трюфела, който е вътре, направо ми изгори езика. Не съм сигурен какво да кажа, мен ми изгорява езика, но беше много вкусно. Беше. Сега я пиша, няма да бъде повече, защото нямам език. Легенди, сега би ли обясним това какво е? Това е ябълка с ананас. И парченце лимон за водката. Водка си поръчал? След малко.
На здрава легенди. Така, беби, как се е това? Сега ще го развежда. Е, Антон е монтажиста на Рилс. Да, имам си монтажист за определен работ. Примерно, Ярис прави много добре Рилс. Антон прави много добре Рилс. А кой ти поддържаваме фенса? Ами, това е... Легенди, ако не е за мен, ако не ми харесате билята, харесайте билото заради Янис. Янис е мой монтажист, който прави така, че живота ми не само да изглежда по-интересен, а и да изглежда по-цензуриран. Вие знаете ли какво случва извън камерата? Вие нямате идея. И аз нямам идея. И се надявам да не разбера. Защото нещата, които понякога се случват, не трябва да влизат, не трябва да отиват до YouTube. Тъмс ъп за Янис. Моля те, 1000 лайка поне за Янис, не за мен, заради Янис. Легенди, дай ли гайде познах Джо? Чувствам, аз съм правил влог, като се запознахме, да. Но той ми пише във Фейсбук: ай брат, шам да не живее Джо, ето точно тази сграда, на ето този етаж ще бави, не? Дай гледаш в тази посока. Това е странно. Не, всичко беше наред. Не бях рейка. Не беше излишно обаче. Сега пробваме карамелизиран ананас. Много добро. Пробвам ябълката. Ще да пробвам ябълката. Wow. Легенди, накарайте приятелката ми или вие си направите карамелизиран ананас с ябълка. Това е скандално добро. Маля уникално. Аз водка как върви? Представя се. Сега дойдохме в Пастел, което е много як рухтал бар. Сашо ни докара да пинеме тук преди дискотека в неделя. Бей, правим ли още една дискотека? Правим го. Легенди, искам да видите коктейлите в какви чаши идват в Пастел. Това е уникално. Легенди, това е поредният коктейл и искам да го видите. Сега ще направим им тейстинг тест. Я пи от ваната. Много добре. Легенди, вчера продължението на клипа е от тук. Лиза получи алергична реакция и тичахме до една аптека да купиме антихистамин, за да може всичко да бъде наред, защото лицето ѝ подпухна цялото, стана червено като донат, ама все едно по филмите, човек. И сега е окей, сега е перфектно. Добре, че всичко това случи точно тогава, защото реално това беше някъде около 11 часа, а в 11 затварят всички аптеки, ама буквално. Защото ние влезнахме, купихме хапчета, излезнахме и аптеката затвори. И в този момент узнахме, че реално всичките аптеки затварят и това беше последната работа. Това как го разбрахме, пак го разбрахме супер случайно, защото искахме да се върнем до аптеката, да питаме за малко информация, нали, дали да отидем до някоя спешно. И просто човек ми каза: не, да не се безпокоим, всичко ще бъде наред. Чаках, ако е трудно да диша, ама да диша, нали, да отидем. Всичко се оправи се точно половин час, но е супер странно. Трябва да разберем от какво е било, защото реално това е много опасно. Да, ние нямаме никаква идея от... Да, нямаме никаква идея от какво е алергична Лиза. Ами, ще разберем, ще разберем. Се приберем на острова, ще пътнем едни изследвания и сме ние. Легенди, ще се видим отново утре, следващия влог, 21.00. Гледайте другите видеа, ако не сте и гледали, тоже сега като свършва видеото, може да си го изберете някъде от ляво и от ясно. Изберете една шива на легенда.